този урок ще ви представя системата за резервации и как може да започнете да я внедрявате във вашия бизнес. Имайте предвид, че цялата система е нещо ново и за вашите служители. Като всяко ново нещо е необходимо някакъв период на адаптация. Препоръчвам да използвате платформата 1-2 седмици, за да свикнете с нея и едва тогава да стартирате вашият онлайн профил, който се използва за резервации от клиенти. Кажете на вашите служители да използват Fresh, като записват всички часове, които получават по телефона или на място. Така ще предотвратите объркване и ще избегнете стреса от рязката промяна. След като влезе в приложението, вашият служител ще вижда календара на всички служители във всички локации. В урок 10 ще ви покажа как може да ограничите това и да управлявате нивата на достъп, като направите служителя да вижда само неговите часове. Ето как вашият служител да запазва час. Натиснете горе вдясно иконата. От тук се избира местоположението, към което е назначен служителят, и ще се отвори календара само на това местоположение. За да добавите нов час е необходимо да натиснете синият бутон и изберете нова резервация. Следващото меню е необходимо да добавите и да изберете клиент. Ако клиента го няма въведен в базата данни, е необходимо да се добави, като се натисне на синият бутон "Добавяне". Тук трябва да се напише името и телефона на клиента и останалата информация е по желание. Но е добре да се добави пол и имейл и откъде е дошъл клиента и натискате "Запази". След това се избира дата, за която се създава резервацията. Избира се услуга, избира се член на екипа, избира се време на започване и натиснете бутон "Запази". Сега, ако скролните до указания час за дадения служител, ще видите, че има запазен час с името на клиента и услугата. Понякога ще се наложи вие или вашите служители да анулирате час. Ето как да направите това. Натиснете върху часа за резервацията, която искате да отмените. После кликнете на бутон "Още опции" и изберете "Отмяна". Напишете причина за тази отмяна. Това е. Вече анулирахте часа. Понякога, по време на работното време, ще се наложи вие или вашите служители да отсъствате. За да ограничите потребителите да не могат да запазват час, е важно да блокирате периода във вашия календар. Натиснете синият плюс бутон, натиснете "Нов блокиран час", натиснете някъде върху календара, като задържите малко с пръст. Сега излязаха опциите за блокиране. Изберете дата, кой член искате да има блокиран час, време, когато ще се блокира, и някакво описание, ако искате. Натиснете бутон "Запази". Това е, вече сте блокирали определени часове във вашия график. Така вашите клиенти няма да имат възможност да запазват в тези часове. Ако случайно решите ръчно да запазите час в блокирания период, системата ще ви позволи. Това е направено така в случай, когато е необходимо да запазите час и вече сте се върнали на работа. Има още една опция в бутона плюс "Нова продажба". Сигурно се чудите какво е това. Както ви казах, имате възможност да направите онлайн магазин в Fresh, като тази опция все още не е активна за България.
Но ако желаете, може да добавите всички ваши продукти в магазина и да кажете на вашите служители, ако продават някой продукт, да си говорят като продажба в системата. Този бутон е точно за това. Предимствата е, че ще имате по-голям поглед над бизнеса и ще знаете кой служител продава най-много и съответно кой продукт се продава най-добре. Това не е свързано с менажирането на графика, но ако желаете, може да го интегрирате във вашата фирма. Как да добавите продукти ще ви разкажа в урок номер 10. Това са най-честите събития, които вие или вашите служители ще използвате, когато управлявате вашият график. Представете си колко по-лесно ще е, ако научите клиентите си да добавят часовете онлайн. Тогава няма да е необходимо дори да влизате, за да добавяте в графика, а просто гледате и изпълнявате часовете. Но за да стане това, трябва да създадем нашият онлайн профил. Ако нямате търпение да стартирате фреша във вашият салон, мога да съдействам като създам онлайн профилът ви, като използвам най-добрите практики за това. Възползвайте се от специалното предложение за премиум плана, намален от 1200 на 767 лева на този линк или линка в описанието на това видео.